Господи, останах сама в този дом, който някога беше пълен с топъл смях. Мъжът ми си тръгна твърде рано и с него си отиде половината ми сърце. Всяка сутрин се будя до празната страна на леглото и тишината ме притиска. Колко пъти те молих да ми дадеш още един ден с него, още една прегръдка, още една дума. Сега само шепна неговото име, притискам снимката му до гърдите си и чакам отговор. Трудно ми е да вярвам, че болката ми има смисъл, когато нося тази тъга всеки ден. Понякога се ядосвам, защото ми го взе Господи, но после ти прощавам. Нали си всичко? Дай ми сили да продължа, да бъда добра майка, да се усмихна пак, макар и през сълзи. Погрижи се за него там горе, както аз се грижех тук, и му кажи, че го обичам. Научи ме да приема самотата и да видя твоята светлина във всичко, което остана. Моля се да намеря утеха и мир, дори когато тъмнината се сгъсти. Благодаря ти, че чуваш гласът ми, дори когато сърцето ми шепне вместо устата.